Продължаваме с гостите в днешното издание на предаването, в което говорим за проблеми, свързани с нашето ежедневие. При нас е председателят на Федерацията на потребителите в България, господин Емил Георгиев. Добър вечер. Здравейте, господин Колев. Добре дошли. Господин Георгиев, започваме с болната тема. Парното ще поскъпне, а миналата година ни обещаваха, че ще поевтинее. Ами, според мен съществена въпросът е кога ще продължава тази гавър с потребителите на парното отопление, защото доколкото ние разполагаме с информация, се предлага увеличение цената на газта с 3%, доколкото знаме или не. 3,5%. И също тия 3,5% се задава ново увеличение на парното с около 14%. Да, но ние бяхме говорили, помните ли, април месец с вас, някои топлофикации искаха 60-70% повишаване цените на парното. В България има 12 дружества, топлофикационни дружества, които предоставят услугите на 520 000 потребители на парно в цялата страна, от които само в София са 440 000, т.е. някъде около 85% от ползвателите са в София. И тук има нещо, което е много интересно и до сега нито БЕХ, нито НЕК, нито Министерство на енергетиката го казаха по висшето пространство. На 7 от тези дружества, именно в София, Пловдив, Плевен, Разград, Бургас, Варна и Враца използват гориво природен газ. Да. Останалите в Перник, Габрово, Търново, Сливен и Русе използват за гориво въглища. Само Русе използва въглища от Украина, другите са наши родно производство. Бих добавил към тези дружества и Брикел, който снабдява около 2000 потребители в Гълъбово. Понеже говорим за щенията на тези дружества за увеличаване на цената на парното до 70%, тая информация излезе преди не повече от един месец. Интересното е, че за тези топлофикационни дружества или голяма част от тях стоят никому неизвестни юридически лица. Така ли? Регистрирани в офшорни фирми, да. А някои като Бакер Лимитед, Капаланд, Рипър са регистрирани в западен Йоркшир, Англия. Забележете. И точно тези дружества или част от тях, които пак повтарям са в офшорни зони, искат това увеличение дори до 70%. Разбира се, ако мине. И то без драстично увеличение. Вие казахте нещо, което е много интересно. Как може този сектор да бъде в ръцете на такива хора? Ами, явно може. В България всичко може, защото съществен въпрос е, както и аз го задавам, и вие го задавате, до кога ще продължава това увеличение на парното. Добре, парното вместо да поевтине, поскъпва. Нали това не обещаваха? Ами, помните ли, миналата година, така и така, еди кво си? Вие нали си спомните, че миналата година Върховния административен съд отмени решение на КЕВР от 7 април, мисля, беше 17-та година за повишаване цената на парното с повече от 25%. Да. За съжаление, това не доведе до преизчисление цената на парното отопление. Това решение на Върховния съд нямаше обратна сила. Казано по друг начин, той беше само за частта на пагона на съдиите, на прокурорите. Решението на ВАС беше декларативно, че не е спазена процедурата за взимане на решение, т.е. че то не е незаконосъобразно. Едно соломоновско и изуско решение на ВАС тогава можеше, за съжаление, да подведе потребителите да търсят правата си в съда. Топлофикация по това време само това и чакаше. Потребителите да влезат в този капан, защото при всички положения те щяха да загубят делата в съда. Но въпреки решението не влезе в сила, той е от съществено значение, защото се потвърди за пореден път, че в КЕВР, комисарите на КЕВР се поставили на законите и правят каквото им хумне с потребителите, т.е. те преко или косвено защитават интереса на топлофикационните дружества.
Затова продължават тези безчинства, би казал, на Топлофикация, най-вече Топлофикация София и фирмите за дялово разпределение над потребителите. Но ще е така, докато потребителите, български потребител, най-после не разбере, че той е освен задължение да се плаща сметките, той има и права. Права да знае как се формира цената на газта. Да, но... Права как се формира цената, месечната или изравнителните сметки. Вие знаете, че специално в областта на пазара на газта има регулиран пазар, има и свободен пазар. Регулиран пазар се отнася преди всичко за защита правата, социалните ангажименти, социалните проблеми на потребителите. И най-странното, понеже в България всичко се случва, оказва се, че цената на газта на регулирания пазар, който трябва да защитава интересите на потребителите, е почти равна на цената на свободния пазар. И затова се получават тези игри и затова само Господ наистина не знае как се формира тази цена. Ето пак говорим за 3% и в същото време 14%. Въпрос на математика. Ама, ето как незабелязано ще се случат нещата. Така увлечени в предизборни дебати, срещи, откриване на кампании. Идва 1 юли и се повишава цената на електроенергията, на парното, на топлата вода. Така е, но аз пък повтарям, потребителите явно още не се осъзнали, че имат и права. И тяхното право да бъдат информирани. И когато не бъдат информирани, те да използват законното си право и на протести. Против увеличение на цените, които се диктуват от комисарите на КЕВР. Сега, слушаме приспивателната песен на ръководството на Топлофикация, най-вече в София. Всичките ни укори на този етап се отнася за Топлофикация София. И не е въпрос на лобиране или поемаме страна на някаква дружество, но от другата страна, като добър пример за отношение с потребителите, е Топлофикация и ВЕН в Пловдив. Аз съм присъствал на публично обсъждане, когато се събира домоуправителите на всички жилищни кооперации в Пловдив, в голяма зала, по 200 души, обяснява се, задава се въпроси, докато тук Топлофикация София е като поделение на ЦРО. Никой нищо не казва. И оправданието е, видите ли, че дружеството е в задължалост, в тежка икономическа ситуация. Между прочим, странно е поведението и на някои общински съветници от Общински съвет Хасково. Нека си припомним, че миналата година комисия на Общински съвет от 11 души с 7 на 4 при решение за отпускане на още 40 милиона кредит на Топлофикация София. Нали? А тези пари, колосални пари, в крайна края ще се плащат от потребителите. И нека не забравяме, защото упорито се мълчи, че Топлофикация София дължи около 1 милиард на български енергиен холдинг и неговата фирма Булгаргаз. Между другото, вторият длъжник е, не знам дали знаете, Марица Исток 2, който дължи на енергийния холдинг над 70 милиона. Между другото, това дружество или ТЕЦ Марица Исток 2 издържа и спонсорира футболния отбор на Берое Стара Загора. И това е за сметка на потребителите. А, така. Да. Така че много странни неща стават в страната. Добре, при вас идват много сигнали. Какво става с тях? Знаете ли, много хубав въпрос ми задавате и ще се опитам да запозная потребителите на топлинна енергия в София, на парното, по-ясно казано. От края на отоплителния сезон, това е официална справка, на базата на посещенията при нас. От края на отоплителния сезон 2020-2021, приключил на 30 април, са постъпили 112 оплаквания от граждани, затова са заплатили през сезона по-голема сума с около 20% повече от предишни. 112. 112, да. Аз ще ви оставя тази справка. Добре. 72 от оплакванията са заплатили 20% по-високи сметки от миналата година. Останалите 40 оплаквания са за сметка между 10 и 20% при положение, че в никакъв случай от отоплителния сезон времето не е било по-лошо, отколкото през миналата година, дори напротив. Има 54 оплаквания, че са посочили дати за отчет на деловите разпределители.
Те не са били посетени от фирмите за дял разпределение и след обаждане оттам се им казва, че трябва да заплачат допълнително. Имало се оплакване за отказ на топлификация София, да излезе протокол за демонтиране на отоплителни уреди и така нататък, така нататък. Общ брой на потребителите само с проблеми с създаване на топлификация от 1 януари в условия на коронавирус са 323 потребители. И един от тях не каза една добра дума за... може и силно да звучи, ние наричаме потребителския Франкенштайн топлификация София. Това е справката за миналата година. Когато говорим за това, което сме казали в това студио, аз си спомням, че някъде ноември, като че ли миналата година, ние обсъждахме с вас едни колосални суми, които бяха надписани на потребителите. О, да, помня. Припомням това, защото българският потребител иска да знае къде отиват тези суми. И не само къде отиват, българският потребител иска да знае кога най-после ще се потърси сметка на виновните лица. И пак повтарям, да се потърси сметка, а не да се прикрива далаверите. И давам за пример, очевидния пример тогава, за периода 2002-2006 година, в един момент Федерация на потребителите е затрупана с жалби от софийски потребители за завишени сметки на парно, битово гореща вода, изградна инсталация. В края на 2006-та се сформира екип от представител на Федерацията и високо квалифицирани независими експерти. Започва се анализ на над 2000 потребителски жалби. И в края на 2007 година констатациите, които са минали и през Генерална дирекция Национална полиция и са потвърдени, че са вярни, са подадени при главния прокурор Борис Велчев. Да припомня, че кмет по това време на София е Бойко Борисов, а топлофикация София е в общинско дружество. И какво показва тази преписка, защото аз продължавам да се впечатлявам от изводите, които са направени в хода на проверката, събрани достатъчно данни за извършени трансфери на парични средства по облигационни взаимоотношения. Добре, какво от това? Установено наличие на изготвен официален документ с невярно съдържание. Официална справка, която влиза в прокуратурата, и тази информация е прикрита в момента, в който започна да се води делото срещу Валя Топлото. Тази информация е прикрита. Но най-накрая, наред с всичките 7 констатации, вижте какво пише, че за този период от 5 години, 2002 до месец януари 2007, е налице счетоводна разлика общо за периода 2002-2006 между реално доставена и фактурирана енергия на абонати в размер на, запазете спокойствие, 1 862 000 000 651 хиляди лева. Тоест, на тези 440 абонати за тези 5 години са назети на всеки абонат 4233 лева, за една година 705 лева и всеки месец за отоплителен период от 6 месеца на всеки потребител са били назети неправомерно 117 лева. Това са шокиращи данни. Прикриха ги, не само ги прикриха. Аз тогава в качеството на изпълнителния секретар изпратих писмо до главния прокурор и вижте какъв отговор, пак го припомням, връща прокурор Дончев. Да. 4 юли 2017 година. Неизвестно става кой и на какво основание ви е предоставил информацията в справката от 10 април 2017 година. След като е очевидно, че това не е сторено по надлежен ред, още повече, че в случая се касае за материали с поставен гриф секретно. Какво означава? Че тия данни са засекретени? И кой носи отговорност за този 1 800 000 000? И този прокурор Дончев казва, че е процесуално недопустим и остава без разглеждане. И така потъват парите в топлофикация. Ама то не е само този случай. А този случай ние отново ще го пратим на сегашния главен прокурор, който дано наистина се окаже на висотата на поборник за... Еми, като видях днес колко бързо реагираха на
думите на министър Петков, надявам се, че ще обърнат част по-скоро внимание на това, което вие ще изпратите. Аз се уверявам вас на това прекрасно предаване и хората, които в момента не слушат, че в период от 10 дена, най-много, ние ще изпратиме нов сигнал до главния прокурор, защото нашия офис на Веслец 2 наистина се е превърнал в изповедална и ние всеки ден се сблъскаме с мъката на хората. Дори в условия на коронавирус ние не сме прекратили срещата си с потребители. Добре. Дори някои от нас се разболяха. Освен парно, ток и електроенергия, за какво друго обикновено се оплакват? За какво друго ви сигнализират по-скоро? Ами от всички тези сигнали, които ви казах, 322 сигнала до сега, от 1 януари до, да кажем, вчерашна дата, всичките сигнали са против Топлофикация София. Няма нито един друг сигнал. Много странно. Не, за мен не е странно. За мен не е странно, защото... Не, защото тази... има и други сектори, които са... Това е официалната информация за последните месеци. Може би има един-два случая за вода, но ние ги решаваме. Имаме един-два сигнала за падна напрежение в някои райони на страната. Решава се много бързо в комуникация с ръководството на ЧЕС. По същия начин много добра комуникация имаме и с ИВИАН. Мисля, че се създават предпоставки за добри взаимоотношения с ЕОН. Но пак казвам, ние каквото можем правиме, понякога пряко си или приемаме потребители, не се интересуваме от етност, религия, партийни различия и така нататък. Трудно е. Мисля, че до сега никой не ни е прекършил. Няма и да ни прекърши. Още повече, че ние водим битка за справедливост името на потребителите и това дава енергия и на мен, и на моите колеги. Понякога искам да ви уверя, може би това е последното, което ще мога да споделя с вас, че ние много случаи сме безкомпромисни със себе си. Наскоро от федерацията отстранихме едно лице, адвокат Лулчев, който си позволи да използва фалшива информация, невярна информация за уреждане на свои лични сметки и сметки на близки хора, с което се опита да компрометира името и на федерацията, и на изявени лекари. Как е възможно това? И възможно е, възможно е. Точно за това ние сме подали сигнал. В момента се води преписка. Искам да използвам случая, че това лице, адвокат Лулчев, вече не представлява федерацията някъде от края на април с моя заповед. И ако има някакви недотам прецизни взаимоотношения между потребители и това лице, адвокат Лучев, след 26 април тази година федерацията не носи никаква отговорност. Така че виждате, ние водим безкомпромисна битка и със себе си. Ама ние докато говорим, наистина ще има повишаване от 1 юли на цените на водата, на парното, на... топлата вода, на електроенергията, но до кога ще продължи това, господин Георгиев? Аз ви казах, докато потребителите търпат в една нормална държава... Значи дълго ще продължи. Знаете ли, аз съм се срещал с много, извинявайте, с много хора, които идват в нашия офис и ги питам, добре, в крайни краищата вие сте ощетени. Ние по някакъв начин ще ми помогнали. Дали изцяло се спечели делата, дали на 50%, все пак това е някаква глътка въздух. Мисля, че дадох пример при вас в това студио. Да. Няма да го забравя, докато съм жив. Една женичка, която преди да влезе в нашия офис, съвсем случайно видях в близкия магазин, да си брои стотинките от калъв за очила, за да си купи хляб. И тази жена беше на път да бъде подведена от Топлофикация да подпише споразумителен протокол за период, който вече е извън давностен период. Помогнахме и на тази жена. И я питаме, добре, до кога така? Гледат ни някой от тях умно и мълчат. И когато трябва да излязат, ето това е големия проблем на български потребител, че той все още е оплашен по една и друга причина. И аз се надявам, че ще доживея аз и моите колеги в момента, в който потребителите наистина при предстоящо увеличение цената на газта, на парното, на водата, на електроенергията, ще излязат на протест против КЕВР, против правителство, против всеки, за да се защитава
да защитава правата. Една отметка, понеже говорите за увеличение цената на електроенергията. Да. Във връзка с повишаване цената на топлинната енергия, аз слушах наскоро председател на Асоциацията на топлофикационните дружества, тези 12, за които говорихме, господин Георгиев, който по-рано беше в Пернишкото дружество. Той каза, че няма как да не се повишава цената, защото България плаща много висока цена за въглеродните емисии. Да, при производство на 1 мегаватт електроенергия се отделя около 1,2 тона въглероден двойкис, който в момента цената е някъде около 50 евро. И като се погледне, наистина ситуацията е много тежка. Но задаваме въпроса. 7 от тези дружества работят с най-често гориво гъста. Да. Тогава защо потребителът в София или Пловдив, или тия 7-те, които са на газ, трябва да плащат за вредните емисии, които се отделят от останалите тецове? Те трябва да се носят отговорността и в крайна сметка най-после държавата трябва да направи ревизия на всички тия тецове, в това Сумарица Исток 2, и да каже, до тук е. Повече не може. Защото тези, които нямат пряко отношение към цената на вредните емисии, не трябва да плащат, защото в крайна сметка става така, че те замърсяват околната среда, а плащат други, които нямат никаква вина. Ето това е момента, който в момента трябва да се дискутира, защото все повече и повече говорим за зелената енергия. Ние говорим и ще продължим да говорим. Тя е предизвикателна. Вижте, аз съм и представител на екологичната партия. Знам. Тя е предизвикателна. Да говорим за чисто гориво, за чиста природа. Но това ще можем ли да понесем цената обаче? Да, точно това е. Защото в крайна сметка, когато спреме захранването на ТЕЦ Марица Исток 2, държавната с въглища, трябва да знаем, че спираме живота, така да се каже, на около 20-30 хиляди работници. И Европа правилно разсъждава, че трябва да се слага бариера пред вредните емисии, но Европа трябва да погледне коя държава на какво ниво е. Защото в края на краищата, това, че до сега Европа по всякакъв начин ни пречеше да развием нашата атомна енергетика, изведнъж се оказа, че ние сме в параграф 22, защото много малко хора се дават сметка. Защо? Не е ли вече крайно време да се разбере истината за затварянето на АЕЦ Белене, на реакторите? Чисто корпоративни причини. Абсолютно чисто корпоративни причини. Как позволиха да се построи на другия брак на река Дунав, Черна вода, атомна електроцентрала? Не само там, ами в Турция. Да. И то с съдействие на руснаците. Какво значение има, кой ще построи ТЕЦ? Хубаво, Турция не са членове на Европейския съюз. Няма значение, но те също строят с финансовата подкрепа на Русия или която ще даде друга държава. Ние какво правим в момента? Значи, най-евтената енергия от атомните централи. Истича срока, да кажа колко е. Да, много е евтина. Обаче, истича срока на реакторите. Какво правим? Рано или късно и това ще стане. След някоя друга година, дано доживеем с вас това време, дано аз не се окажа лош пророк, но след максимум 10 години България ще изпадне в енергиен колапс. Много малко хора си да сметка, пък и не се... Хората няма да смеят да си включат една кружка. Но вижте, в момента говорим, че най-евтената енергия е от... от АЕЦ и така. Да. Но никой не казва, че на второ място не е вярно, че е ТЕЦа. Защото един тон, един мегаватт не се равнява на 100 лева, колкото КЕВР обявява, да, е не по-малко от 200 лева, защото като към това прибавиме и цената от 50 евро, да, за този тон емисии, които се отделят, значи цената излиза, че е около не по-малко от 200 лева. Така че перспективата е лоша. Перспективата е лоша, но зависи от нас, защото ние докато стоим и обсъждаме само на маса проблемите си, така ще бъде. Не Аз реагирам. Се надявам, че това служебното правителство не влагам никакъв политически елемент. Да. Аз говоря само от гледна точка на тези хора, които пак казваме над, все едно, че сме изповедални. Виждаме мъката на хората. Дано това правителство действа с тази енергия, така както е тръгнало, и да се потърси наистина отговорност, включително тия... Останах изумен, господин Георгиев, как може едни язовири, които струват страшно много пари, които не можем да си ги представяме даже на едно място тези пари,
са на това, в това състояние? Тревяса ли? Няма вода в тях? Само тревясалите язовири ли са? Ето аз дадох примера за далаверата между 2002 и 2006 година. Милиард и 800 милиона отписани сметки. Къде са тези пари? И също време ТЕЦ София дължи още около 1 милиард на БЕХ. Сещаме се за язовирите. Напоителни системи. Напоителни системи. Там има един умник, който беше ръководител на напоителни системи. И спомните си какво каза той, ваш колега от една телевизия, който каза, че ако не бях аз, друг ще да нарежа тези тръби. И никой не им потърси отговорност, за да се произнесе, че той не е виновен, както и се произнесе съда и по-рано и прикриха тази преписка за далаверите през 2002-2007 година. Ами колко спортни съоръжения, така наречени, виждаме и страната. Стадион за не знам колко милиона направен в едно селище, където живеят 50 души. Аз съм виждал и картинг, писти и много други неща. Да, и това е така, че ако сложим едно върху друго, в канала, така да се каже, са изтекли милиарди. Добре, тъй като трябва да отиваме към финал, не трябва ли рано или късно да бъде потърсена отговорност? Извинявайте за така шаблонния въпрос, но трябва да го задаваме непрекъснато. Този въпрос може би трябва да се префразира и в въпроса какво предлагаме ние. Защото лесно е да критикуваме, да излезем тук пред вас и да сочиме цифри за различни далавери. Ние продължаваме да твърдиме, че най-после в България трябва да се утвърди като воден закон, закона за защита на потребителите. Където ясно е записано, и забележете, това е прието, че предоставянето на услуги на потребителя срещу заплащане без изрично предварително искане е забранено. Което означава? Автоматично това означава, че ние с вас, потребителите на парното отопление, трябва да имаме индивидуален договор с Топлофикация. Да. Или с фирмите за дялово разпределение. Ето това ние настояваме поне от 4-5 години. Ами да се надяваме, че ще дойде и този момент. Но и ние имаме закон, е записан, господин Колев. В допълнителните разпоредби е записано, че при противоречие на два закона, в случая закон за защита на потребителите, закон за енергетика, водеше този закон, който защитава правата на потребителите. В член 62 е записано, плаща се само това, което е поръчено. И въпреки това, лобитата и в Общинския съвет в София, и в парламента не може да се справим с тях. Господин Георгиев, в Конституция, в закона е записано за здравеопазване, за образование. Вие виждате, че няма нищо такова. А знаете ли каква е препоръката на Европейския съюз в областта на предоставянето на, примерно, на парно отопление или въобще други услуги? Заплащането е по реално месечно отчитане, а не както при нас по прогнозни цени. И това е препоръка на Европейската комисия. Въпреки това, примерно в България, нито чуваме, нито четеме какво се впише. Добре, реално погледнато, ние не изпълняваме решенията на Европейската комисия, те ни търпят и нещата си продължават. Някои стават безумно богати, други събират стотинки за хляб в, както вие казахте, кълъв за очила. Да, това е трагедия. За съжаление, не е само тази женичка. Не. Има и други. И другото, което е също много съществено, но аз се очудвам, че въпреки нашите предложения не се приема сурови, драстични санкции за кредитите на парно отопление, на вода, на електроенергия. Ние и с вас тук сме разгледали, ако си спомните, едни машини за така наречено копаене на биткоините за милиони левове. Санкцията е връщат, дотаксуват само за последните 3 месеца. И което е още по-страшно, ние работим много добре и с полицията. Нашите хора, които участват в проверките, се явяват и свидетели в съда. И там много делата отпадат, защото трябва да се докаже, че е хванат крадеца на място. Благодаря ви, господин Георгиев. Благодаря ви за днешното гостуване. Сега е време за реклама.